В една арабска легенда се разказвало за двама приятели, които вървели из пустинята. По пътя избухнал спор и единият зашлевил шамар на другият. Пострадалият, без дума да обели, седнал и написал на пясъка: "Днес моят най-добър приятел ме удари." Продължили напред и стигнали до един оазис, където влезли да се изкъпят, да се измият и да си починят. Оскърбеният приятел внезапно започнал да се дави, но навреме бил спасен от своя другар. Когато се посъвзел, грабнал камъка си и написал на един камък: "Днес моят най-добър приятел ми спаси живота." Заинтригуван, приятелят му го попитал: "Защо след като те нагрубих, писа на пясъка, а сега пишеш върху камък?" А засмян и позитивен, другият му отвърнал следното: "Когато някой добър приятел ни засегне, трябва да напишем това на пясъка, където вятърът на забравата и прошката ще го залечат. Но от друга страна, когато ни се случи нещо голямо и прекрасно, трябва да го гравираме на камъка на сърцето, където никой вятър не може да го заличи." Както в тази арабска легенда, така и в 21 век, приятелите продължават да бъдат едно от най-важните неща в нашия живот. Благословен съм да имам такива и да ги обичам с цялото си сърце, защото знам, че ще са винаги до мен. Вярвам, че вие също имате такива хора. Ако не ги чувствате по този начин, вярвам, че ще срещнете такива хора и тогава ги съхранете. Помагайте им, отдавайте им се. Приемете ги такива, каквито са. Да, ще имат най-различни недостатъци, но това са те. И те не случайно се появяват при вас. Освен че за да ви научат на няколко урока, а и да са с вас в това ваше житейско пътуване. Истината е, че да си силен сред семейство и приятели не е тогава, когато показваш своята жестокост, своята ярост, своята непреклонност към това да си по-виш от другите. Към това да командориш, да слушаш само себе си, като си мислиш, че винаги си прав, да избухваш, да крещиш, а тогава, когато можеш да прощаваш, тогава, когато твоят вятър, личният твой вятър, може да издуха всички тези негативни неща и ти да продължиш напред чист пред себе си, защото така правят големите хора. Да си приятел с някой в днешно време е много трудно. Когато който и да ме пита, ти имаш ли много приятели, отговора е винаги: имам много познати. Мога да ти отворя телефона. Деца казва цяла България с изпълна пълен списък с известни личности. Ма приятели? Много е. Много е. Вярвам, че при повечето вас е така. В днешно време е много лесно да се сближиш с някого. Много е лесно. Срещате се в Инстаграм, запознавате се чрез Фейсбук, на един телефон разстояние, запознавате се на някое заведение или кафе, няма никакво значение. Обаче, това са хора, които по някакъв начин пасват на дадената ситуация. Колко от вас са имали случаи, в които са били на някакво място, прекарали се с някой много хубаво и си мислили, че с този човек така ще имате една дългосрочна връзка, но след това никога повече не сте се виждали. На мен ми се е случвало немалко пъти. И това, което аз съм разбрал до момента, е, че трябва да се радваме за успехите на нашите приятели и да ги подкрепяме, както в най-трудните им мигове, тогава, когато имат нужда наистина от нас, така и в най-щастливите им, да сме там, да се гордеем с тях и просто да им покажем нашата любов. И вие сте си семейство. Винаги съм казвал, това е една моя философия, която заповядайте, може да си откраднете, сигурно някой го е казал и преди мен, че човек има три семейства основни. Очевидно, кръвното му семейство, това семейство, с което работи, работното му семейство. Ако ходите на работа всеки ден от 8 до 5-6, вие се срещате с едни и същи хора, или ако имате служители и през по-голямата част от деня вие сте с тях, те са вашето работно семейство. Вие също ги обичате, черпите ги на празниците с вас, те слушат вашите разговори с близките, те ви помагат с какви ли неща, те са ви семейство. И третото семейство са вашите приятели.
хората, без които не можете. Не можете да не споделите някоя ваша болка, някоя ваша мъка, някоя стара любов, всичко, което искате да споделите и да прекарате тези късни летни нощи, по някой път много ранни сутрини и така нататък с точно тези хора, които според мен са третото ви семейство. И за това е хубаво да си напомняме. Това видео го правя, защото видях тази притча и просто тя се казва легенда за приятелството. Е така, правя го да остане в канала. Като го гледаме заедно, просто да си напомняме колко са ценни приятелите и колко е важно в днешно време ние да имаме хора, на които да държим. Споделете това видео с вашите приятели. Напомнете им го. Споделете го, за да им покажете, че ги обичате и ги уважавате. На най-истинските, на най-верните хора, които и да им се обадите в 3 часа през нощта, те ще звъннат и ще кажат да, какво трябва да се направи, без да задават излишни въпроси. Тези, които са готови да се хвърлят и да помогнат, без да имат изгода, защото сте някой, защото сте по-известен, защото имате последователи, защото имате повече пари, защото имате по-хубава кола или къща, без значение. Тези, които са ви братя по душа и искат просто най-доброто за вас. Аз искрено вярвам, че има такива хора, защото има такива хора около мен и съм истински благодарен. Така че това послание е към вас. Тези хора ще дойдат, ако нямате такива хора, а ако имате, тагнете ги долу, споделете това видео с тях и им покажете колко много държите на тях. Понякога, искам само да добавя, ние сме били близки с някой много дълго време. Той е бил като брат за нас или сестра. Обаче поради ред причини, поради обстоятелствата, така се случва, че в рамките на 3-4 дни всичко се обръща наопаки. И ние оставаме с едни неизказани думи и някакси живота продължава, обаче там вътре нещо ни бърка, нещо е кофти, нещо не е довършено. И ние имаме нужда да излезем и на 4 очи с този човек да си кажем болката, да си споделим мъките и да си изясним, да си свалим картите на масата, за да може да сме чисти. Дори и да, това да означава повече да не се виждаме с него или да намалим вижданията си с него. Трудно е, когато не си казал с някои дълги години нещо, а то става за 5 минути. И това, което просто трябва да направим е първо, ние да му простим, колкото и да е съгрешил той. Просто ние да простим първи. И да простим на себе си. Направете го. За тези от вас, които имат в момента такава ситуация, знам, че има такива от вас. Направете го. Това ще ви направи само по-силни и по-добри. Може реакцията от среща да не е такава, каквато ни се иска, но ние пред нас ще сме чисти, ще сме простили, ще сме склонни, ще сме по-силни да продължим напред. Защото така го правят големите хора. А вие сте от големите. Поклони, благодаря.